Днес е моя рожден ден. Искаш ли ти всеки ден да изпитваш birthday vibes? Имам 3 пози, които те карат всеки ден да изпитваш радост и щастие. Рождения ден не е само торта, а и благодарност. Лейла ми каза: празнувай цялото си. Имам 3 хака, които ще повдигнат настроението ти над тавана. Първо, усмивка с очите. Усмихни се широко и затвори леко очи. Задръж. Това изпраща сигнал към мозъка ти: аз съм щастлив. Това е като гимнастика за лицето. Второ, кликни, свири се като топка, вдишай и с издишване се изправи смело нагоре. Разпреди ръце и гледай смело към тавана. 5 пъти го повтори. Представи си, че изхвърляш цялата негативна енергия нагоре. Последно, танцор. Хвани си единия крак и се наклони напред. Докато балансираш, помисли за едно нещо, което си благодарен днес. Благодаря, че участва в моето пътешествие. Използвай тези пози за парти хотел всеки един ден. Пожелай ми честит рожден ден. Напиши в коментарите кое нещо теб те прави най-щастлив. И не забравяй да се абонираш за канала Йога с Вики. Чао!